Здравейте! Определено, ако ме питате кой е вкуса на лятото, то аз бих ви отговорила. Това е именно нашия кокосов тахан, който освен, че има страхотен, наситен вкус, е също така и богат на много важни минерали и витамини, защото кокосовият ни тахан се приготвя от изцяло смлян суров кокос, без да има някакви добавени олия, примеси или подсладители. Кокосовият тахан е богат на витамин С, на калий, на магнезий, фосфор и селений. Определено е много по-полезен, отколкото типичното кокосово масло, както сме говорили и сме публикували даже и статия по темата на блога ни Tahini.bg. Приложението и самия начин на добиване на кокосов тахан е по-различен от кокосовото масло и именно заради това той е много по-полезен, защото успява да се запазят изцяло неговите качества, които безспорно са много. Има и антибактериален ефект. Ще ви споделя отново линк към статията, която публикувах преди време, за да си направите сами разликите, да откриете и да направите правилния избор. Предлагаме го в разфасовки от 280 и 500 грама.